Какво е станало? Майко, отговори ми. Бахария няма. Как я няма? Не знам. От часове я няма. Мобилният ти е изключен. Брат ми къде е? Отиде в кафенето. Обадихте ли му се? Да. Хайде, на матч. Бекир, отиваме на матч. Къде е Раза? Раза! Хайде! Къде е Салих? Нека и той дойде. Салих! Хайде, на матч. Облечете се, чакам ви отпред. Сейхан, елай ти. Защо викай мен? Не питай, а тръгвай. Бахар, обади ли ти се? Не. Пак е изчезнала. Сигурно рисува някъде. Днес нямаше да рисува. Дошло е вдъхновението. Художниците са непредвидими. Батко, идвам от хотела. Там я нямаше. Не знам, Сейхан. Хайде, да тръгваме. Къде е знамето? Донеси го. Нали си фен? Бързо! Бахар? Къде си? Дай ми дойго. Не съм в града, пътувам. Заминавам, Дилара. Моля те, дай ми дойго. Не била в града, а пътувала. Иска да говори с теб. Бахар, къде си? Какъв автобус? Къде отиваш? Защо? Как защо? Той заплаши Яман пред очите ми. Защото ме ревнува. Ако не се откаже, щял да запали хотела. Да запали хотела? Я не говори глупости. Как ще запали хотела от ревност? Не дей да повтаряш думите ми, глупачка. Ти не си добре, да знаеш. Как може да повярваш на подобно нещо? Извинете ме. Казал го е в яда си. Не би го направил. И той е тук. Притеснене. Да. Чуй ме добре, дойго. Виждаш ли един мъж на покрива? Там е. Видя ли го? Да, виждам го. Това е човекът, който повреди колата на Сеймен, за да го убие. Довели са го, за да подпали хотела. Сеймен го използва за мръсната работа. Така е, знам го. И сега чака заповеди. Твоята сигурност също е застрашена. Затова по-добре ме чуй. Добре, добре, разбрах. Събери ми багажа и тръгвай към летището. Като сляза от автобуса, отивам у вас. Кажи адреса. Не, не, чакай. Не ми казвай. Всички слушат, не ми казвай. Добре, да няма. Обади ми се, когато пристигнеш в Истанбул. Веднага изчезвай оттам, веднага. И не говори с никого. Не се бави. И със си мен не говори, чули? Вземи ми нещата и тръгвай. Добре, добре. Не е смешно. Турция! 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 Турция!